Бе, пияйте да пресичаме! Здравейте! Аз съм Георги Антонов от фондация за внимателно движение по пътя. Какво стана току-що? Да. Петър играе на онлайн игра и нищо не вижда и не чува. И просто не забелязва действителността. Света, в който живеем, хората се движат по улиците, спазвайки правила. Те са еднакви за всички държави. Това е закона за движение по пътищата. Ако не се спазва, възникват предпоставки за катастрофи и животът може да бъде застрашен. Според този закон, какви са правилата за пресичане на улицата? Да. При пресичане на платното за движение, пешеходците са длъжни да пресичат пешеходните пътеки при спазване на следните правила. Преди да навлязат на платното за движение, да се съобразят с приближаващите се пътни превозни средства. Да не удължават пътя и времето си за пресичане, както и да не спират без необходимост на платното за движение. На пешеходците е забранено да навлизат внезапно на платното за движение, да пресичат платното за движение при ограничена видимост. Благодаря на Гергана за информацията. А какви правила наруши Петър? Да? Да погледне налаво. Защо? Да? Еми, защото си играше на телефона. И щеше да го блъсна автомобил. Запомнете, когато се пресича улица, вниманието трябва да бъде съсредоточено единствено и само в това, което правите.